Продължаваме с първа помощ при сърдечен арест. Мястото е Бургас, а от Елена Танева ще научим колко и къде са монтираните външни дефибрилатори. Знаем, че това са устройствата, които могат да спасят човек при инцидент и са направени така, че да могат да се използват и от хора без медицинско образование. Да видим. В Бургас е реализирана значимата идея за оборудване с дефибрилатори на обекти от обществено значение. Първият автоматичен дефибрилатор в Морския град бе монтиран на открито на гарата още преди 3 години, а днес животоспасяващите устройства са вече 12. Един от тях бе монтиран дори на остров Света Анастасия, единственият остров у нас, превърнат в туристическа забележителност, който е посещаван от хиляди туристи. Идеята за монтиране на дефибрилатор в градски условия на обществени места с интензивен пътникопоток идва преди години първо на студент по медицина Ангел Ангелов. В цяла Западна Европа, особено в немско говорящите страни, се виждат такива автоматични дефибрилатори през няколко улици и са абсолютно достъпни за всички хора, които минават покрай тях. Ангел Ангелов, който скоро ще бъде лекар по ортопедия и травматология, е категоричен, че иска да остане в България и да работи като лекар в българска болница. Мечтае Бургас да бъде по-добър град за живеене и здравеопазване. Всъщност първия го поръчахме от Германия, говори на български и го поставихме на автогара Юг. Мисля, че беше към края на 2023 година. Идеята за закупуване на още автоматични дефибрилатори и монтирането им на различни ключови места в града е възприета от местната власт с голямо одобрение. Към идеята и възможностите за обучение на хора да ползват апарата се включват и медици от Университетската многопрофилна болница в Бургас. Предложихме 5 локации: остров Света Анастасия, Ченгене, Скеле, като имаме предвид, че те са едни отдалечени и трудно и бавно медицински екип реално може да стигне до тук. Също Морска гара, защото има струпване на много хора, летен театър, централната автобусна спирка вече е оборудвана с дефибрилатор. Така че една наша идея, подкрепена изцяло в Общински съвет Бургас, прерасна наистина в по-голяма инициатива и самата община започна да оборудва много повече и спортни басейни, и по-големи зали и обществени места, за да бъде от полза. Идеята за инициативата е да може при спешен случай или внезапен сърдечен арест да се окаже незабавна помощ до пристигането на медицински екип. Един от дефибрилаторите е монтиран в специална кутия на остров Света Анастасия. Остров Света Анастасия е достъпен само единствено по море. Това означава, че ние трябва да сме подготвени на този туристически обект за всяка една ситуация. Най-вече да търсим начини да подобрим сигурността на туристите, а те наистина през летния сезон са много. Този уред е наистина животоспасяващ уред. Както го нарекохме преди, една детска играчка, която може да спаси човешки живот. Уред, който възстановява спрял сърдечен ритъм или връща сърдечната дейност, когато тя е извън ритъм, в нормалния такъв ритъм. Аз лично се надявам тези дефибрилатори да не се ползват, но въпреки това има научни изследвания, че 70% е по-голям успехът в спасяване на един живот след употреба на такъв дефибрилатор. Всъщност всяка минута е важна и всяка загубена минута намаля 10% шанса за оцеляване след сърдечен арест. Доктор Тодоров уточнява, че употребата на апарата е лесна и достъпна за всеки при нужда. Но до всеки един дефибрилатор има една табела по първа долекарска помощ, където са простички правила и на български и на английски език, които показват какво да се направи. А с самия уред се работи с наистина 3 последователни стъпки. Просто да го включим, да залепим електродите, които на картинката ни е показано къде трябва да ги сложим, и да следваме инструкциите. Нищо повече не се изисква от нас, дори и деца могат да го използват. Освободи дихателните пътища. Провери дишането. При педиатричен пациент натисни бутон «Дете». Просто да поставим двата електрода върху тялото на човека, за да подаде електрически сигнал. Изключително важно за отбелязване е, че той не може да навреди. Имаме и законодателство, което вече пази и хората, които искат да помогнат, т.е. те не подлежат на наказателна отговорност. Махни опаковката на подложките. Срежи или скъсай дрехите за оголване гърдите на пациента. Постави подложките върху оголените гърди на пациента.
Местната власт и медиците обмислят възможности за обучение на хората и инструктаж за спешни случаи. А управителят на единствения остров, превърнат туристическа забележителност у нас, е доволен от новата придобивка. Много е хубаво, че го имаме и се пожелаваме да не го използваме, да не се наложи. Интересното е, че за 12 години на острова над половин милион посетители и инцидентите, в които викаме бърза помощ и не се налага нещо да правим, ги броим на пръстите на едната ръка. Което наистина острова има нещо, което пази всички гости и дано така да бъде. Но за всеки случай, нека да имаме и помощни средства. Екипа също е преминал и курс за първа долекарска помощ. Имаме си инструкции на 2 места, както на плажа, така и тук на централно място на острова, стъпка по стъпка, как можем да помогнем на човек в беда. За Пулс от Бургас, Елена Танева. Толкова за днес. Пожелавам ви здраве и до нови срещи!